Тъщата... Ако знаех, че ще идваш, щях да извикам и екзорцист. Не ми е до шеги. С селски лентяй като теб ми призлява. Що бе? Вие Вада не се ли шегувате? Искам да вляза. Сега не може. Варяш кембе. С много чесън. Повтарям, много чесън. Ела утре, тогава ще заостря и кола. Хрантутник и безполезен селендур. И как казваш, че е в Лохнес? Ама вие и котка ли имате? Падението е пълно. Разгул. Разврат. Съсипахте го тоя дом, бе. Тончо, дръжбе. Захапи я по мустака. Разруши и перчема. Направи и задушаващо тръшване. Аркео! Или каквото си избереш. Изяш я. Знаех си, че трябваше да взема аз женско. Той я знае само да ближе мустака, след като се е напраскал с гранулки. Край! Писна ми! Отивам си! Но да знаеш, не сме приключили. Аз пак ще се върна. Айде, и да пратиш картичка от намайната си. Тъщата е като рекламата по телевизията. Не я искаш, ама си длъжен да я изтърпиш. Тончо, с теб трябва да водим сериозен делови разговор. Искам те корав и пухест, дебел и силен, и ако може с лапичката да зашиваш топката във ъгъла, може и в национала да те вземем,